Здравейте! Здравейте, мои млади падавани! Добре дошли в поредният епизод от Call of Duty, цялостната колекция. Така да го речем, това е първият епизод от Call of Duty United Offensive. Това е експанжена на Call of Duty 1. Нека започне нова игра. И да, общо взето. И ще играем пак на Regular. Всячески ще играем на Regular за всичките игри от Call of Duty поред, защото аз искам да показвам някакви умения. Нали? Просто искаме да изиграем игрите, да минаме кампаниите и така нататък. Така. Битката. Охо, батъл до Бастион, Белгия. Добре. Мишката ни е много бавна, не? Да беше тя това. Мал сензитивити. Нещо така. Само пушка и гранати, добре? Що не? Добре. Патрул на немците. Окей. Ох. Окей. Бе, тия нещо само по мен стрелят, не ми харесва това. Яща гранати и шибаняци. Ох. Добре, тия сериозно ме нахакаха. Ран, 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 ран. Нямам спринт в тази игра все още. Run, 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 go, go, go. Shit. Ау. Крестия. Добре, Джоуи е мъртъв. Защо не аз трябвам по тигъра? Мисля, такъв няма го пробие изобщо. Мале ти е немци, човек. Що стрелям по тигъра, смисъл ентусиаст съм общо защо. Окей, здрасти момчета. Ара, бронираната ще я пробия. Успех. Мале! Не! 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 Добре. Ще съм мъртъв, това не е хубаво. Аре, момчета. Гръмни шивания камион, давай. Не ме подсейте, бе, педали. Шивани немци. Нашия го постреляха, лошо. Не, как ще стане? Как ще стане? Кажи ми как ще стане? Те са прекалено брутални тия. Много мразя такива мисии, които просто трябва да... Йоло слагърски мисии има се викат на това, мои млади падавани. Не обичам йоло слагърските мисии, общо зато. Море, избягахме от танковете. Просто дали успеем да избягаме като цяло, а не просто само да ни убият на 500 метра по-надалеч. О, шит, открито поле. Това не е хубаво. О, шит, открито поле не е хубаво. Не е хубаво, не е хубаво, не е хубаво, не е хубаво, не е хубаво. Ой, ги нашите момчета. Важим. Добре. Кръв, добре, мерси, кръв.
Окей. Сержант Муди и Каптан Фоли, важим. Те са... Имаше ги в Call of Duty базовата игра. Окей. Трябва да заредим една така. Трябва да се завреме в някакъв... окоп най-вероятно. Добре. Ай, давай, къде е това, бе? И ни бомбардират прекалено брутално в момента. Това не ми харесва. Лол. Не е хубаво това. Добре, тук сме. Ме и куршуми, важим. Пуцай по немците. Ти експлозии ми пречат. Почваме с гранати, значи. Ящи гранати. Нямаме гранати, сър! Те, то не е сър, дема... оу, фак. Толкова се тресе всичко от експлозии, че не мога да се прицеля като хора, това пиздец. Воу, добре. Те вече ни йоу слагват, добре. Добре. Добре, йоу слагват ни бе, човек. Йоу слагват ни бе, брат. Йоу слагват ни, брат. Не виждаш, че ни йоу слагват, бе, човек. Бегай! Да държиме линията отляво. Шит! Не го виждам то къде е. Е, убиха ме. А не, ху. О, фак. Не ме убивайте. Нима убивайте. Айде картечницата. Айде бе. А така. Те пуснаха димки шибанятите, човек. Не мога бия нищо, апа. Добре, ох. Не. Йоу, слагари. Ти е прекалено, прекалено тежко. Фак, убийте го това, бе, презареждам. Добре. Общо взето. Това не беше хубаво. Трябва да направя сейф, като съм стигнал до там поне. Къде бъгнах, бе? Да, бе, взимам картечницата, брат. Взимам картечницата. Шит. Трябва повече да... на бърз файер да ми играя, че... Презареждам. Не мога презареда ли, бе? Окей. Трябва задължително да изстрелям всичко. Добре. Айде вече презрежи. А, фак! Та картечница е много малумна, човек. Дай презрежи. Добре, защо не клекнеш докато презрежи? А, добре.
Окей. Добре, ако ми дадат време да презареда, не е толкова бавно. Това е хубаво. Добре. Все още има... О, шит. Пак бомбардировки. Има някаква надежда. Добре. Айде, идвам. Идвам, брат. Тъп снайпер райфъл, бе! Добре, какво трябва да правя? Kill the 2MG 42 gunners. Добре. Един. Два. Добре. Трябва да го покривам сержант Муди, добре. Воу, Air Support, важим. Воу. Влежаме. Е, сержант Муди. Това не беше хубаво. Ох. Нямам никакви хубави оръжия за близък бой, така че ще трябва да сабвам. Справим на Quickscoper. Общо зато не е хубава. Ох. Добре, трябва ми оръжие за близък бой. Лоша работа. Базука? What? Къде е базуката? Това ми набашна от него, човек, смисъл заеби. Колко ракети му трябват на това, бе? Това е Панзер 4 по дяволите. Чей си дам базуката. Зми базуката, зми базуката. Добре. Добре. И го пуцам да отстрани в купола. Оу. О, не. Още живец има в него. Важим. Оу. Това не беше хубаво. Това не беше хубаво. Май ще стрелна сега. Добре. Добре. Move to next foxhole. Добре. Още един танк. Зарежда и базуката, брат. Не си е работа да си базукар въобще. Ей, тоя го ваншотна. Бат пича, деца. Още един лош. Залеждай. Е! Добре, казвайте, че ще огърмите, бе. А, Шермани, добре. Дайте, момчета. Избийте немците. Избийте немците. Yeah! Oh yeah, baby! Бягайте, немски кучета.
Хи-хи-хи-хи-хи!